За пръв път в своята 14-годишна история автомобилното състезание Писта Бургас се проведе в началото на годината. Желание да участват в надпреварата изявиха 74 пилота, разделени в 5 състезателни серии. Пилотните проекти като Купа Лада и Купа Енеос, които наблюдавахме в някои състезания миналата година, през новия сезон са официална част от календара на БФАС. Всички автомобили в серия Купа Енеос са предварително подготвени в сервиза на K2 Racing Team. Те са Audi A4 версия B5 седан с оригинални форми и материали за модела. Мощността им е около 190 конски сили, осигурявани от 1800 кубиков двигател с принудително пълнене, стандартно турбо, стандартна скоростна кутия, която предава мощността върху два задвижващи моста. Пълен списък с техническите характеристики, на които трябва да отговаря автомобила в тази серия, може да откриете в описанието по-долу. 1 минута, 27 секунди, 423 са най-добрата обиколка, която Венцислав Станев успя да запише в серия Купа Енеос. Благодарение на нея той си осигури пол позишъна, като остави зад себе си Христо Чаков и Колю Карастоянов. Дванадесет обиколки след старта до финала нямаше разместване в челната тройка и начинът, по който стартираха пилотите в серия Купа Енеос, е и начинът, по който те финишираха. За съжаление, автомобилите на Ташо Ташев и Николай Петров не успяха да видят крайния флаг, тъй като по време на състезанието получиха технически проблем и не успяха да финишират. И тази година организаторите от Писта Бургас се бяха погрижили феновете на автомобилния спорт, които не могат да присъстват в града, да станат част от най-голямото събитие в морския град. По данни на LabBG, които осигуряваха живото предаване, в пиковия момент над 1500 човека са гледали живото предаване, а общият брой за целия ден надминава 9000. Трикратният шампион на България в планинското изкачване Стефан Стоев, заедно с своя автомобил Silver Car F10, забавляваха хората с големи сърца, които решиха да помогнат на Бобчо в борбата му с коварната болест. Безспорно, една от най-интересните серии последните няколко сезона е тази на серия Спорт. За Писта Бургас 2018 в тази серия участваха 20 пилота.
Подобен брой участници единствено беше достигнат през сезон 2017 в Стара Загора, когато стартовата решетка в тази серия беше пълна на 100%. 60% от подадените заявки в серия спорт бяха за автомобили Honda Civic. Интересното тук е, че само до преди няколко години подобен процент бяха автомобилите Citroen Saxo. Към днешна дата обаче японските автомобили доминират напълно в серия спорт. Пол позишън в серията си осигури Александър Димитров с Honda Civic. Той даде време от 1 минута 22 секунди и 40 стотни, което е с 730 стотни по-добро от времето на втория Симеон Симеонов. Настоящият шампион в серия спорт Ерменко Ерменков с Citroen Saxo получи технически проблем по време на първия квалификационен манш и не успя да отстрани проблема в трансмисията, за да излезе във вторите квалификации. Благодарение на времето, което беше записал в първите тренировки обаче, той си осигури трета стартова решетка в неделния старт. Проблем на двигателя извади от сметките и другия основен фаворит за победа в серия спорт, пилота на Hobbycar Искрен Веселинов с Honda Civic. Все пак Ерменков успя да ремонтира автомобила и да го подготви за старт в неделя, но малко след като започна състезанието още в първата обиколка получи технически проблем и отпадна от надпреварата. Още в първата обиколка състезателен инцидент между три автомобила доведе до появата на червен флаг и забавяне на състезанието, а по-късно и до повторен рестарт. Във връзка с катастрофата след състезанието беше оповестено и наказанието на Иван Бакърджиев от АСК Хасково, който при следващото подобно проведение ще бъде наказан с отнемане на състезателния лиценз за 12 месеца. Друг любопитен момент е появата на 16-годишния Кристиан Христов от Евко Рейсинг. За Христ това е първо състезание в националния шампионат на затворен маршрут, а победите му в картинга подсказват, че вероятно няма да чакаме дълго, докато го видим да стъпи на подиума. От общо 20 стартирали автомобила в тази серия до финала се добраха едва 12. Нов автомобил и нов клуб за Давид Будев. Младият старозагорски пилот през настоящия сезон ще управлява Honda Civic в отбора на Вълчков Racing Team. И тази година младият пилот на АСК на Масцена Алба Иван Вълчков беше дошъл в Бургас да си тръгне с нищо друго освен първото място и пол позишъна. С повишено внимание феновете на автомобилния спорт очакваха да видят новия състезателен автомобил на Станислав Паришков.
Машината идва директно от британския шампионат за туристически автомобили и е разработка на AAA Race Engineering, които с такъв автомобил печелят шампионската титла при конструкторите и пилотите, британския шампионат за туристически автомобили през сезон 2001, 2002, 2003 и 2004 година. Един от пилотите, от които очаквахме да видим високо класиране в серия Туринг, беше пилота на Green Force Motorsport Димитър Кондев. За съжаление обаче, дефект в уплътнението на масления филтър направи така, че цялото масло от двигателя се озова върху пътната настилка и това доведе до преждевременен край на състезанието за Кондев. В клас RC3 за първото място спораха двамата пилоти на Вромос, Петър Бакалов и Димитър Драганов. За Димитър това беше първо състезание с новия автомобил Opel Astra, а Петър сподели, че е бил принуден да кара в нормален режим поради проблеми в електрониката. Боян Стоянов от отбора на Flatout отпадна в 11-та обиколка поради проблем с скоростната кутия. С контролирано темпо и почти 20 секунда преднина пред втория Стоян Апостолов, пръв финала пресече Иван Вълчков. Мястото на подиума допълни Давид Будев, като любопитен факт тук е, че и тримата пилоти са с автомобили Honda Civic. В серия Макси участие взеха едва 7 автомобила. Съботните квалификации започнаха с нов абсолютен рекорд на трасето. Пламен Камбуров с Mitsubishi Lancer Evo 9 спря хронометъра на 1 минута 9 секунди 740, което е с близо 2 секунди по-добро време от поставения рекорд миналата година. Щупен механизъм на скоростния лост и проблем с спирачките провалиха състезанието на Ясен Обретенов. От отбора му Flatout Motorsport коментираха, че в момента Ясен прави много промени по своя автомобил и няма време за тестове, което води до поява на проблеми по време на самото състезание. Иначе основният въпрос в серия Макси беше това кой ще спечели серията – Пламен Камбуров или Константин Маршавелов.
Постепенно, в хода на състезанието, Константин Мръшавелов започна да топи разликата, която Камбуров си беше осигурил към момента. Няколко обиколки преди края, двамата се размениха ролите и до края на състезанието Мръшавелов не отстъпи първото място. Трети на 58 секунди след водача финишира Румен Киров от тима на Стартем Криводол с Subaru Impreza. Само преди 6 месеца край Бургас беше сторено нещо нечувано. Беше възстановена една от легендарните серии на българския автомобилен спорт – Купа Лада. Благодарение на това десетки соцавтомобили бяха изтупани от прахта, напудрени и подготвени да участват в надпреварата край морето. 6 месеца по-късно 18 пилоти направиха прощапулника на Купа Лада, като вече официална серия от националния шампионат на затворен маршрут и писта. Пол позишъна в тази серия се осигури Слави Рупчев, който записа време от 1 минута 21 секунди 279 стотни и остави на цели 4 секунди втория зад себе си Иван Лишев, а трети бе Огнян Патенов от Русикар Моторспорт. Истинска ожесточена борба се водеше с второто място в серията между Иван Лишев и Иван Кожарски и двамата от отбора на Диамо. Вероятно, ако Оги Патенов не беше отпаднал, борбата за второто място ще да е още по-интересна и ожесточена, но и така станахме свидетели на интересна битка. В крайна сметка, Иван Лишев се поздрави с втората позиция, като преднината му пред третия Иван Кожарски беше едва половин секунда. Техническите характеристики и изискванията към автомобилите от серия Купа Лада може да откриете в описанието на клипа.
В отборното класиране най-голямата купа беше за Елена Тим Бургас, следвани от отбора на АСК Стара Загора Моторспорт, а трети остана отбора на Вромос. Следващото състезание от националния пистов шампионат е на 2 и 3 юни в град Хасково. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за канала ни в YouTube.